Пациент с онкологично заболяване от Пловдив не получава безплатно хормонално лечение за рак на гърдата, въпреки че то беше включено в списъка с медикаменти, които са предназначени за прием както от жени, така и от мъже. Първоначално Здравната каса отказа да отпусне на Айван Андреев лекарството, защото според нормативните документи терапията се полагаше само на жени. Въпреки че това беше променено, пациентът все още не може да получи лечение от държавата. Това стана ясно днес на поредното заседание по делото, което той води срещу Здравната каса в Пловдив. Айван Андреев утре трябва да получи нови 2 дози от лекарството, предписано му като поддържаща терапия. То обаче отново няма да е поето от Здравната каса, защото казусът все още се решава в съда. При раковите заболявания времето за реакция е много важно. Те продължават да бават нещата и едно и също да повтарят месеци наред, при положение, че вече има нови разпоредби, че с това лекарство се лекуват и мъже. Именно заради нормативните промени, които бяха направени след неговия случай, Айван очакваше, че касата ще изтегли отказа си за лечение. Това обаче не се случи. Здравната каса в Пловдив отказа да отмени своя акт и продължи делото. Не може едно лекарство днес да се използва за мъже, а вчера да не е имало такава възможност. Просто държавата, чрез своя орган Здравната каса, е направил един административен произвол, едно дискриминационно действие, за което ще си понесат отговорностите, включително в Комисията по дискриминация. От Здравната каса в Пловдив обясниха за БНТ, че промяната в наредбата ще се прилага занапред и касае нови случаи. Първоначалният отказ Айван да получи безплатното лечение е бил съобразен с закона към момента на издаването на документа и няма данни да е постъпило ново заявление от пациента. При 10 дни ми беше направен скенер и се доказа на практика, че това лекарство ми действа, има смисъл от тази борба. Айван има осигурени дози от лекарството до края на годината, благодарение на пациентски организации.